играят оттатъка на телефоните или там, каквото имат. Моделини печати, как се наричат други хора. Сега да ги видим какво правят. Айде! Айде! Спри! Спряно ли? Аз съм спряла. Не е спряно. Сега наредете се до Тео. Аз съм до Тео. Не си интересен. Така, имам изненада за вас. Тъй като, нали, вие играхте на телефона. Спри да танцуваш. Или там каквото е. Тео, ти играш на... Е време за моята изненада. Ето я. И моята изненада вече сте тук. Добре. Според някой знае ли какво е това? Иланчо? Кутия. Грешен? Някой друг? Тео? Кутия с леки дупчици. Не. Любча? Кутия с дупки, където отвътре трябва да опипваш нещото и като го опипваш трябва да познаеш какво е. И Любчо позна. Браво! Да, но се прави кутия. Да. Да, има дупки с дупки. Значи, всеки. Любча, моля да седни по-правилно, за да се виждаш, защото зрителите няма да те виждат. Правилно. Браво, браво, браво. Excellent. Така, сега да видим кой е първи. Добре. Сега да видим. Има Или няма. 4 цвята. Червен, не гледайте. Трябва да... Червен, изчакай. Не гледай. Оранжев, син и розов. Добре, насочваме се към Тео. Тео, кажи един цвят. Да, помисли. Някой от другите цветове. Розов. Тео, запомни си, казваш розов. Любчо, не от твоя цвят и си знаеш, че кой ти е любимия. Жълто. Няма жълто. Казах цветовете. Оранжево, червено, синьо и розово. Избери едно. Уау. Син. Синьо, Пиланчо, кой е цвят? Ми оранж. Оранжево. Значи, ето ги резултатите. Тео гласувал за мен. Любчо гласувал за Иланчо. Иланчо гласувал за Любчо. И сега не знам. Добре. И първи започва Тео, защото никой не е гласувал. После съм аз, после Иланчо и накрая Любчо. На него сигурно ще имаме голяма изненада. Да почваме. Ето го и Тео. Ето го и на Тео нещото. Сигурно го знаеш. Какво ли е това тук? Сега, Тео, бръкни да видим. Дали знаеш? Ще го бутна. Е та плюшка. Познай, трябва да познаеш. Опипай я добре, ако можеш. Аз ще бъда само с него. Ще познаем. Ако искаш подсказка, може. Една имаме. По една. Подсказка как? Започва с А и завършва на С и е малко. И Ланчо може би играе тази игра. Преди. Преди, добре. Иначе се изтрия. Не. Добре. Сега да се върнем към Тео. Трябва да се съсредоточим. Какво е това? Участвам в игра, която аз имам. Не. Аз я нямам. Аха. Изтрили се си. Добре. Започва с А. И завършва на С. Правилно! Да. Плюс Among Us, виж го. Сега е мой ред. Ето я, има ги. Давай. Почвай.
Назад. Назад. Да. Да, това е. Какво ти правиш? Чиния. Не. Ей, не си го дърпай напред. Назад трябва. Що ще го видиш? Скълъв ли е? Не. Кое? А може и да лъжа. Oh no! Може и да не. Щупила ли съм го? Не, Тук що да. Не, възглас. Давай. Знам, Нинтендото е. Да. Обаче, чакай. Без джойстиците. Да, също. браво, маги. Виж го какво е. Маги от втория път. О, боже. Аз го разпознах за това. Добре. Да. Сега на кой е ред? Сега е ред на Иланчо, да? Да. И... Окей. Ето го и Иланчо. Виждате неговото там. Иланчо, опит на светята. Да бъркаме. Да, бъркай. Не е живо. Това е много лесно. Мокри кърпички. Правилно, сега е ред на... Видя, Не видя. И сега е ред на Любчо. Ето го и на Любчо. Ето бъркай, може да бъркаш. О, това е много лесно. Как огледалото? Добре, познал първият път. Сега е ред за по-трудният. Рунд. Правилно. Точно така, втори рунд! Втори, трети, четвърти. Не, само 3 рунда. Както речения епизод, ако искате го гледате, ако не сте го гледали. И се абонирайте. Ето го и Тео за втори рунд. Това може да ви е познато. От Може. едно от видеа. Едно от видеята. Тео, бъркай! Не, това не е замислено. Къде? Това е смарто печи. Опипай го добре. Може имаш подсказка? Това е онова от Хотуюса. Да. Правилно, сега е мой ред. И ето е и Маги с втори рунд. Давай. Не беше ли трети? Това е. Мишка ли? Ти си мишка. Не слагаме мишо, това е плен. Това химикал ли? Не знам. Ако ти го използваш за подсказка, да. Ще кажем. Химикал с корона. Не. Сетих се, това ми беше подарък на Коледа. С нас Рудолф химикал. Да. Виж го. Добре, сега на кой е ред? Дали ще го целуне? Сега е мой ред. Май, нали мой ред? Да, мой ред е. Ето го и Ланчо, ето го и неговото. Което е супер хубаво. Вкусно. Не, внимавай! Не, само да не ги разсипеш. Може... Не. Чакай, Искаш ли подсказка? това са семки. Oh Не. no! Не, не е семка. Не, така познаваш. Може. Това е фастък. И какъв въстък? Абе, не съм. Жан фастък. Не. Искаш ли под... събиран. Правилно, сега е на Любчо ред. Ето го и Любчо. Вижте какво е. О, това е гъбичката за миене. Правилно. Да видим дали ще познае. Прасенцето. Как ще го кръстим? Прасенцето? Пип. Пиги, добре. Тя са Дай ми Прасенцето го. пиги. Чао. Какво е това? Ето го Тео. Пиги ще ти Пиги. помага. Как не ти ме хвана? Защо върваш пиги? Какъв е този буркан, бе? Не е буркан. Ти си буркан. Мога да си ядеш. Имаш подсказка. Има розово и бяло. Ще чупиш кутията.
Искаш ли подсказка? Ела ти се го обърнал наобратно. Не, има още една подсказка. Обърнал си го наобратно. Добре, така е. Само не си пъхай пръстите. Че... Пострелка. И то електрическа. Браво, те опозна! Дори с една подсказка, която малко не знам. Биги! Сега е време за мен. И ето я и Маги. Опа, почнах преди да кажете. Давай. Няма, давай. Се вижда малко. Ще ми извиняте. Нямаме още... Ще разберете това, какво е това. Като Маги го разпознае. Аз вече го разпознах. Много обичам да рисувам с... Не е за рисуване. За рисуване. Да, ама тя го вижда. Моите молитви. Даже ги вижда. Опа, ги... И познах. Ето ги. Виждам се. Айде. Ето. Артина. Артина, да. То си пише на молива. Ще извадя синьо. Така. Тя може да се много Да. Сега е ред на Иланчо. Ето го, Иле. Гадо ли? Сега е твой ред да бъркаш. Бъркай. Кога го сложи? Аз не виждам. Опа, падна нещо. Какъв е тос? Тихо. Може ли подсказка? Oh no! Това е подсказка. Това го кара Супер Марио. И хартиен. Има го в Макдоналдс. Имаше го. Това е на Любчо, играчката на това. На Супер Марио, където е в кола от Марио Карт. И се вози в колата и... И от хартия. И е като... Не, от картона. Добре. Хартия и... И от Макдоналдс. И Любчо така му влизна от туалет. Добре, време за Любчо. Да, Ето го и Любчо. Бъркай. Това е снимка на мен. Ето, се показва, че е на мен снимка. да, така е. Това е нещо коте. Но му е забранено да се качва на масата. Чао. Ако вятър да се направи с себе си. Любчо предсказва бъдещето. Имам предвид, че от първи път познах. Сигурно ни шпионира и докато сме я взимали. Добре, време за нашото чао-чао. Чао! И се абонирайте!